Здравейте, приятели! А, като редовни наши слушатели и зрители, добре знаете, че фокусът на нашия подкаст е предимно върху научните новини в сферата на науката, технологията, медицината, но от време на време си позволяваме да засегнем исторически теми. А, наскоро се навършиха 79 години от едно от най-значимите и трагични събития в човешката история. Използването на ядрено оръжие срещу цивилни цели при бомбардировките над японските градове Хирошима и Нагасаки, което подпечатва и края на Втората световна война. По темата през годините се е изговорило толкова много, че за повечето от нас темата изглежда изчерпана, колективното чувство за вина, с което обикновено се асоциира, я прави и откровенно отблъскваща. Но всичко това в комбинация с дистанцията на времето постепенно заличава важните уроци около това събитие и най-вече факта, е, че съдбата на стотици хиляди е била променена мигновенно и завинаги от нещо ужасяващо, постигнато не без помощта на редица гениални научни открития. Както споменахме, по темата се изговорило много, особено покрай наскоро излезлия холивудски блокбастър Опенхаймер, посветен на самата разработка на първата атомна бомба, основа за създаването на двете устройства, детонирани в Япония. В този епизод от 2023 обаче ще обърнем повече внимание на самото достигане на бомбите до целта и какво точно се е случило там в последствие. Уверявам ви, че сме направили всичко възможно да включим множество малко известни факти, които със сигурност ще обогатят познанията ви за тези мрачни събития. Имате предвид, че темата не е никак лека и на моменти вероятно ще прекрачи доста границите на комфорта на много от вас. А, да кажем, че даже и ние в студиото си поплакахме малко. А, и все пак и двамата с Никола смятаме, че на фона на нарастващото напрежение, напрежение на така, геополитическата сцена и размяната на заплахи от използване на такива оръжия е важно все пак да си спомним точно какво се случи тогава. Защото някои грешки не бива да бъдат повтарени. Никога. Този път няма да ви пожелавам приятно слушане. Достатъчно е да слушате. Здравейте, приятели! Аз съм Петко, а вие слушате Рацио Спешъл, подкастът посветен на вас, нашите спомоществователи, хора, които ни помагат в сайта Patreon. Днес, както обикновено, аз не съм запознат с сценария, само единствено Никола и нашия гост са е наясно за това какво ще си говорим. А, така че да не ви изненадва всъщност традиционното ми абсолютно неведение по всякакви, по всякви теми. А, но да, днес, днес със сигурност ще съм най-вероятно неподготвен, но пък чакам с нетърпение да разбера момчета за какво става въпрос в днешната тема. Еми, всъщност, Петко, както знаеш, това обикновено е и целта. Да така. те поставим в ситуация си неподготвено. Пасявам се обаче, топът може би няма да, да ни се получи много добре. Що? Защото темата ни е такава, която според мен е и ти ще можеш доста добре да се включиш. Ще си говорим за мен. Ще си говорим. Да. Нещо, да, нещо по-различно. Нали? Пак ще е за егота, но в друга <съща> форма. А, петкота. Наскоро. Наскоро се навършиха това лято 78 години от бомбардировките над Хирошима и Нагазаки, mm. което е едно от най-значимите събития в човешката история, безспорно. Въпреки важността обаче на това събитие, много детайли от него продължават да са сравнително малко известни за хората. Mm. Като причините за това, са много, може би една от тях е факта, че не се е случило в Европа. А, но другата, според мен, е по-съществена е факта, че има нещо като колективно неудобство във всеки член на човешкото общество за този особен исторически факт, свързан с а, страхотно зверство, mm. дали то е било необходимо или не. Оставяме нали, на историците да преценяват. На фона на случващото се тогава, обаче, със сигурност е било необходимо. Та да на фона на засилващата се напоследък на риторика, през последната година, особено година и половина, а, е добре да си припомним, какво точно се случи през август 1945 година. А, това цялото нещо се развива на фона на излизането на. Кино опер Опенхаймер, който разказва историята на един от основните учени, стоящи зад проекта Манхатън и за проекта Манхатън, и как се е стигнал до това, че човечеството да разработи Uh, а едно от най-сериозните оръжия за масово унищожение, което някога е било разработвано. Uh, вероятно този филм ще обере и Оскарите. Петко, предполагам, че ти си го гледал. О, да, и съм фен. И си фен, точно така. Uh, филма, между другото, излиза, ако не се лъжа, малко след книгата, която също пожена доста сериозен успех. Uh, та, ние ще подхванем Интересна истината, точно тази част, няма да повтаряме а, така сценария на книгата или на филма, ами напротив ще допълним книгата и филма, защото ще подхванем точно тази част, която във филма не беше развита толкова подробно, а именно самите бомбардировки и директните ефекти от тях. И няма по-подходящ човек да говори за ядрени бомби, катастрофи и войни от нашият редовен резидент Бойко, който а, често участва в нашите подкасти, но за който го чува за първ път Бойко е молекулярен биолог но всъщност е и страшен исторически ентусиаст освен, че се интересува от страшно много други а, области на науката но специално историята му е такава особена страст, каквато и на теб, между другото петко а той много се вълнува, най-вече пък от военни конфликти и военни технологии, като ядърните и термоядърните бомби са му една особена слабост. Здравей, Петко. А, здравей, Бойко. Като всички е... сме в Петко, вече. Да, всички са в Петко. Вече. Като са, ще е във... бомба да е бомба, нали? Mm, да, да, ти си нашата атомна бомба. За това казахме, че ще вече си говорим. <laughs> а, между другото, трябва да кажем, че този подкаст не е и първия наш подкаст посветен на темата. В Vox Nihili нашите колеги а, Любо и Стоян вече обърнаха внимание до някаква степен на филма. Имаше специален епизод посветен на него. А пък който конкретно се интересува за това как се провеждат а, а, как е организирана ядрената доктрина на държавите, които разполагат с такива оръжия и изобщо какво представляват тези оръжия, как работят, как са били тествани през годините, може да гледа а, записа на нашето събитие, в което Бойко беше основният водещ, а, то се казва Ядрена война. В момента напускането на този подкаст още не е публично, май, но със сигурност ще го направим такова. А, и започваме директно се гмуркаме в темата. И сега с един въпрос към Бойко искам да открия, защо точно сега е толкова популярна темата за ядрените бомби проекта Манхатън и защо духът на Опенхаймер отново обсеби обществото ни днес. Mm, значи трябва да четем, че ядрената война, ядрените бомби са били изключително популярна тема през цялата студена война, тъй като тогава опасността, като че ли е била най-голяма от избухването и а, пък самите ядрени бомби няма как да не предизвикват силни емоции от всеки. Нали? Това на практика е най-силното оръжие, което сме разработили. При това, както някои казват, ядрената бомба убива с три неща. В смисъл, убива с топлина, убива с ударна вълна, убива с радиация. Тоест, това е... И всяко едно от тези неща може да те убие и те убива, ако си наблизо. Така че това наистина е едно много страховито оръжие. Като трябва да четем, че и радиацията продължава да действа по-дълго време, т.е. няма как човек да остане безразличен към тази тема. Има тя има потенциал така, да, да възбужда човешкото въображение. И тъй като бяха излезли от полезрението за няколко десетилетия, можем да, можем да кажем, все едно този потенциал се трупа така в обществото за тази звучи мрачно, но вечна тема, докато има ядрени оръжия, те винаги ще са една тема, която няма как да кажеш, че вече е демодей или не стои. И както сам каза на фона на ядрената риторика, която се така, разрази след началото на войната в Украина, това според мен беше именно една запалка отново да излезе на дневен ред и да стане популярна цялата тема с ядреното оръжие. Uh, все пак uh, можем да наблюдаваме, че с течение на годините броя държави, които притежават ядрено оръжие, малко, нали, бавно, но сигурно расте. И вероятно ще расте и за в бъдеще. Окей, okay, в момента имаме активна война между държава, която има ядрено оръжие и която няма, Русия и Украина. И сега можем да кажем, че започна втора такава война между Израел и Палестина. Така че дори само в този район да се съсредоточим, там имаме Иран, който а, разработва ядрено оръжие mm -hmm. от много време, не е ясно. Официално на, на какъв... няма, май. Официално няма. И по-скоро всички смятат, че за момента няма, но не е ясно на какво ниво е и колко бързо би могъл да направи, защото, както не веднъж съм повтарял, да не забравяме, че атомните бомби са технологията от Втората световна война. Те не са някаква невероятна технология. Основните пречки по създаването на атомна бомба са индустриални, те не са технологични, просто тъй като ти трябва наистина сериозна индустрия, за да си осигуриш нужните количества обогатено или плутони. Което на практика означава, че всяко високо развита индустриална нация може доста бързо да развие ами, подобен да, капацитет, да, особено да, да. държави като Япония, със Южна сигурност. Корея, Германия. Да. Да, да не забравяме, че все пак така, ако. Нали, няма, да няма да се от, да отиваме в геополитика, но не забравяме, че имаме от Близкия изток, ако отидем малко на изток, имаме Индия и Пакистан, които също не са безразлични, между другото, дори към конфликта. И едни към други. И едни към други. Отново две държави с ядрено оръжие, така че потенциалът е много голям. Да, и обикновено, като се мисли за заплахата от ядрена война, всеки мисли за глобален конфликт между Русия, САЩ, Китай, САЩ и прочие, докато дори един локален конфликт за Кашмир, една mm. малка размяна от две-три атомни, ако щеше дори тактически ядрени оръжия, могат да имат катастрофални последици да. не само за региона, ми ще имат и глобални последици всъщност. Mm. Сега, освен това, трябва да, трябва да четем, че до сега абсолютно всички военни игри, които са провеждани от, от Съединените щати, наистина за другите държави нямаме данни официални в които военни игри е разигран сценарий, където две противостоящи си страни и двете притежават ядрено оръжие, винаги играта завършва с използването на цялото налично ядрено оръжие. Никога не се свършва с една-две бомби. Mm. Така е във военната игра. Сега какво ще стане, ако не е игра наистина? Дано да не разбираме. Ами добре да се пренесем тогава в обстановката, която е била тогава. И тук, то може би е въпрос и към двамата. Но най-вече към бойко. Каш. Ще ни запознаеш ли с историческата обстановка в края на Втората световна война, след като капитулацията на Германия? Ами, реално от е, тристранния пакт от сериозните играчи, само Япония е останала. Все още не предава се. Очевидно, поражението и е въпрос на време, тъй като, окей, до този момент Съветския съюз е неутрален. Японците имат някакви надежди, че може би ще успеят с Съветския съюз да издействат някакво примирие. но те не знаят, че всъщност и Съветския съюз се готви да ги нападне. Но въпреки, че поражението им очевидно предстои, Японската империя все още контролира доста обширни територии, както в Тихия океан, така и в Китай. И сред населението, като че ли, няма готовност да. Да се предадат. Те се с мирогледа, че служат на императора и каквото той каже, това е въобще. Освен това, в японската култура да се предадеш е изключително, изключително голям срам. Както знаем, чели че сме шогуни и така нататък, в много случаи по-добре да си направиш сепоко, отколкото да, да се предадеш. А, и командването на съюзническите сили когато прави така, симулация на военни операции, стига до да изведа, че всяка инвазия на Японските острови, на Централните острови, ще доведе до доста големи загуби, както на войници съюзнически, така и, вероятно, на сред японското население. И сега това. Аз не, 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 не съм склонен да казваме, че е еднозначно, че атомните бомби са били. Правилното решение или неправилното. Това е дискусионно, дискусионен въпрос, и той трябва да си остане такъв, според мен, за винаги, тъй като историята, както знаем, всъщност на историята е дебата и разискването на mm -hmm. а, значението на събитията, които са случили. А, така, така или иначе, решават, че с а, използването на атомното оръжие ще могат да пречупят японския дух, а въобще не на последно място и да тестват това ново оръжие в а, реални условия и горе-долу това е, е накратко историческата. Така се взима а... решението, разбира се, и за... към края на проекта Манхатън, когато той е пожена успеха, да, да се подходи по този радикален начин. Добре, в края на проекта Манхатън имаме две бомби. И тук са повечето хора, обикновено познанията им за бомбите. Стигат до там имаме две атомни бомби, които в последствие са хвърлени на два японски града. Mm -hmm. Ама те бомби са били различни. Сега mm -hmm. ще са ни обясниш ли, тие две бомби с какво са различни една от друга? Ами да, те са основани. По забавните си Основани са на различни принципи. Малкото момче, така наречената, е по-чукана. Окей, по okay, The Little Boy. Е... Така, дори, дори външен вид са различни. The little Boy е така издължена бомба, по-скоро цилиндрична форма. И то е така наречения gun, gun или пушка, тип пушка атомна бомба, което нали, за да имаме ядрена експлозия трябва да достигнем някаква критична маса, т.е. има минимална маса, която трябва да бъде достигната, за да може реакцията да стане, врежда реакция да стане неконтролирана и много бързо да се отдели голямо количество енергия. Концепцията е по-малка маса как да го преведем това на български? Фиса материал, материал, който е подходящ за бомба, да бъде изстреляна с експлозиви и да се удари в по-голяма маса и така да рязко да се премине е, критичната маса. Тъй като е много важно всичко това да стане много бързо. Тъй като ако стане бавно, нали това го има в много анимационни филмчета или шеги, как някой има някакъв обогатен уран, взима едно парченце, добавя го mm -hmm. и прави атомна бомба. Това не би станало, тъй като ако го направи, да ще започне верижна реакция, този човек със сигурност ще умре, ще стане експлозия, но тя ще е много малка. Тъй като отделената топлина, топлината, която почне енергия да се отделя, много бързо ще разпръсне материала и няма да може достатъчно от него да реагира. Затова всичко това трябва да стане бързо. Хората са стигнали до правилни извод, че единствения начин е с експлозиви, конвенционални експлозиви. Та, това е концепцията на малкото момче. С експлозиви да изстреляме малко количество ран към по-голямо, така че те да се обединят и да се мине критичната маса. Докато другата бомба, Дебелака, да Фетмен, тя е имплозионна бомба, там се, отново се минава а, рязко критичната маса, просто а, парчетата, уран или плутони в случая на The Fat Фетмен са в нещо като сфера подредени и около тях се взривяват експлозиви, които са подредени с точно определена форма, естествено, и било голям проблем да се взриват синхронизирано и така нататък. И става нещо като имплозия. Просто експл... конвенционалните експлозиви отвът, отвън натискат а... плутония и изведнъж се формира а, да се формира критичната маса и експлозията. Да, виждаме прекрасно видео в момента, което mm -hmm. иллюстрира това, за което говориш. Тринити, т.е. първия тест, също е такава имплозионна бомба. Mm -hmm. То това е бил по-сложният дизайн, нали така? Ами, може да се каже, че е по-сложен, но в крайна сметка това е перспективният дизайн и всички атомни бомби след това са на този принцип. Включително и. D 특히, ако направим разлика между условно атомни и термоядрени бомби, т.е. такива, които получават енергията си повече от деленето на тежки елементи и термоядрените такива, които получават повече от енергията си от сливане на леки елементи, на всяка термоядрена бомба тя в себе си има първичен така наречен ядрен експлозив, който е атомна бомба. Навсякъде на практика импозионна бомба, като дебелак. Сега, между другото, преди да минем към по-пренебрегнатата част за Хирошима и Нагасаки, ми се иска да просто някои думи да кажа за Тринити, за първия тест, който в филма Опенхаймер е засегнат. А, значи, още тогава, всъщност, вече на практика всичко е супер секретно, обаче. А, в проекта Манхатън пряко или косвено работят хиляди и десетки хиляди хора. С като снабдители и постъпмени. всеки от тях има някаква идея горе-долу за какво става дума, някой повече, някой по-малко. Но на практика, взривяването на атомна бомба дори в пустинята, далече от всичко, не може да остане тайна. Тази експ... гъбата ядрената експлозия се вижда от стотици километри. И на всички им става ясно, че проекта вече е успешен и че това е било атомна бомба. Официалната версия, че се е взривило някакъв склад за боеприпаси, но всички, които са запознати, за... поне бегово, че се разработва нещо, кое им е ясно какво става. Да, включително, между другото, и анекдот, анекдотите твърдят, че Сталин не знае още за 43-та година на среща в Техеран какво се готви. В... ами Сталин е бил предупреден още преди това от своите учени, тъй като Нали, такава идея, че може да има, да се използват огромната енергия, заключена в атомното ядро, за създаване на оръжие, отдавна е, поне теоретично е съществувала. Да. И съветските учени забелязват, че както по темата има публикации в западните списания, изведнъж публикациите спират. Mm -hmm. Което означава, че най-вероятно не са спрели научните разработки, просто нещата са станали секретни. И тогава реално се задействат и съветите да правят своята на бомба. А, въпреки също така искам да кажа, че никога не е било тайна, че радиацията ще има негативен ефект върху хората. А, когато се взривява Тринити, там в района на, на полупустинята, която е това място и все пак има разни стада от животни, крави, които са сравнително далече от зоната, но вятъра духа в посоката на някой от тях и много от животните губят козината си, което показва, че от радиацията, което е поредна демонстрация, че радиацията ще е вредна за живите организми. И нещо интересно, преди, отново преди ами нататък искам да спомена. При Тринити се формира нов минерал, който допреди това не е съществувал никога който се казва тринитит или антомзит или алмогордово стъкло. Той на практика е така, поли, тъй като е изграден от най-вече от почвата и минералите, които са смукани от експлозата и вапоризирани, изпарени и, спарени, и пос после кристализирали във въздуха и паднали на земята. Но включва в себе си също така и парчета от бомбата, от структурите около нея. Така че това е един уникален, реално всяка ядрена експлозия формира такъв уникален свой отпечатък, по който ако ти го дадат и го анализираш, теоретично би могъл да разбереш каква е бомбата, в какъв, какво... в какъв в каква зона е била взривена и така нататък. До някъде този материал ми напомня като идея на кориума, който се формира в Чернобил, когато се стопява реактора и някаква амалгама от стопенни горивни елементи, корпуса на реактора, бетон и така нататък. Добре, аз имам едно, един въпрос тук, защото говорим за Trinity. Очевидно, че Trinity е била втория дизайн. Това означава ли всъщност, че първият дизайн никога не е бил тестван? че работи. Ами, Преди да, да бъде хвърлена бомбата. А, Тоест, първата доколкото... бомба над Хирошима е била 100% експериментална. Ами, доколкото и моето разбиране съществува, да, така е. Хм. Това е много интересен факт. Добре, аз съм чувал, че има и дизайн за трета бомба, която е наричана Тинмен Харбавелкото. Ма нещо не са се случили нещата там. Виж, имаме много различни, много различни идеи. Някои от тях успешни, други полууспешни. И в крайна сметка, после съветите са тръгнали да правят концепцията за така наречената слойка, което е все едно, нали, защото като правим термоядрена бомба, зривяваме взривяваме атомната и налягането, огромното налягането, плинно и. А, лъчево, така и дори физическо налягане, компресира следващия материал и го а, и задейства синтезната реакция, термоядната реакция. Термоядната реакция, това за, за, което говориш в момента, наподобява конвенционалните дизайни, но вместо конвенционален заряд се използва ядрена експлозия, за да задейства да, следващата ядрена реално, Реално това е стана... да. на... За да задейства термоядра. За да, задейства... да, да, точно да. Е. да. Но и, и, са постигнали известно, а, известна мощност с а, това нещо. Но са видяли, че е много сложно става и не е малко задънена улица. Mm. Така че има най-различни най дизайни. Тин Мена е с място место за разлика от а, малкото момче, пак е, пак е Gun Type Bomb, т.е. ти пушка само, че използва плутони вместо, а, уран, вместо обогатен уран. В днешно време дизайните горе-долу са същите като на Fatboy, нали така? Mm. Или... Да. смисъл, те със сигурност са, са различни, но фундаменталният да, принцип просто... на работа е горе-долу същите. Да, просто mm -hmm, на практика да. всички са вече Термоядр. термоядрени да. бомби и, и Фетмена е запалката, грубо казано, за... за синтезната реакция. Но да, импулзионна запалката, атомната бомба е импулзионна. Сега, това е условно, нали, отклоняваме се от нашата тема конкретно днес, но разделението на чисто ядрена или термоядрена бомба е малко особено, тъй като обикновено и двете експлозии използват и двата типа даване на енергия. И разделяне на тежки ядра, и синтез на леки. Просто при е различен процент в който те го използват. Добре. Още не сме стигнали до темата, разбирам. Добре, а, говорихме си за бомбите, минахме през бомбите, сега си поговорим за целите. Как са избрани целите на въпросната бомбандировка? И ами всъщност американците са използвали няколко критерии за избор на мишена. От една страна това е било мишената да е по-голяма от 4,8 км диаметър, т.е. да е голям важен град. А, освен това, втория основ, основ, основен критерий е стратегическа цел. Т.е. трябва да има някаква конкретна цел, поради, което, поради която причина отпада Токио като вариант. Защото Токио, седалището на императора, двореца му е там. Не, но това не, не пречеше да го унищожат с напалм почти. Но целият, не, да, да, но не е толкова стратегическа цел. Третата, основ, трети основен критерий е ударната вълна да може да предизвика сериозни разрушения. А, освен това, малко вероятно е, трябва да бъде мишената да бъде атакувана до август 1945. Тоест, сравнително не толкова силно засегнат от бомбардировки град и да има висок психологически ефект върху японското общество. Това са основните критерии, които са използвали американското командване при избора на цели. Не чух сериозна индустриална база. Това не е ли било част от факторите? Да, разбира се. Да. В смисъл да е голям, важен град и да е стратегическа цел. Mm -hmm. okay. Сега, а, трябва да избират трябва да им бъдат представени избор от пет града и той такъв им е представен. От една страна разбира се Хирошима, което е огромно и важно японско пристанище, важен индустриален център, както и център за преразпределение на военни части. Освен това града е много подходящ за атомна бомбардировка, тъй като е разгърнат много на широко, а околните хъмове биха концентрирали експозивната сила и съответно пък, освен това има много реки, сред града, което го прави по-труден за разрушаване с запалителни бомби. Mm -hmm. а, втората цел, Кокура е един специален град. Специално ще му обърнем внимание. А, той е един от най-големите, там се намира е един от най-големите заводи за боеприпаси. Нигата е другото, другия град, който е пристанище с производствени мощности, включително производствени мощности за стомана и алумини, както и а, а, рафинери. Йокохама е друг такъв град, който е важен център на самолетостроенето с докове, рафинерии и така нататък. И Киото, в интерес на истината, който е голям индустриален център а, и освен това културен център. А, там всъщност е интересното е, че Киото отпада още на ниво дискусии. Като всъщност основна заслуга за спасяването на Киото има военният секретар на щатите, Хенри Стимсън, който буквално го спасява, като убеждава комисията да не го бомбардира, заради историческа, религиозна и културна важност. То доколкото разбираме, някаква лична връзка имаше там. Беше ходил е няколко, да. няколко пъти е ходил там, но му е харесало и просто не да. иска да се асоциира по никакъв начин с разрушаването на толкова красиво място. Да беше направил малко по-дълъг рътръп. Да? На негово място, да. На негово място, между другото, отпадайки. Киото, на негово място идва Нагазаки. Сега тук вече говорим за два града, които са противоположни в а, тяхния кръг, всъщност. Защото всъщност Нагазаки идва на дневен ред едва когато а, отпада Киото. А, там има големи корабостроителници, ремонт на база на флота и има два големи завода на Мицубиши там. А, интересна истината Кокура е най-късметлийския град през Втората световна война, защото всъщност Кокура е бил втората цел при първата бомбардировка. Резервната цел на Хирошима. Но оказва се, че времето над Хирошима било чудесно и затова хвърлят бомбата там. Вторият път, при втората бомбардировка, Кокура вече е първа цел. Хм. И тогава какво се случва? Лоша видимост, няма, няма добра видимост, за което после ще си говорим защо е било така. А, и хвърлят бомбата над Нагазаки. Съответно, на този град му се разминава на два пъти. Впоследствие, нали, спира хвърлянето на бомби. Вероятно, ако е продължило, със сигурност е щял да си го отнесе. А, но по-интересното е, че има дискусия по отношение на това дали трябва да се направи реална демонстрация на сила с хвърляне на бомбата над реален град или може да се направи мирна демонстрация на Япония. Тоест това бива предложено от физик Ернест Лоуренс, който твърди, че чудесна демонстрация би била да се хвърли в залива на Токио. Просто за демонстрация, без да се хвърля над населени места, за да видят силата на това оръжие да и да капитулират. И сега тук вече и то е до някаква степен е въпрос към Бойко, защо според тебе не, не са го не са прибягнали към това. А от една страна са се че така ще се притъпи ефекта на шока. Няма. Тоест, .е. че ще им, даде, ще им се даде на японците възможност да, да приемат мисълта, че срещу тях може да бъде използвано такова оръжие, да обучат населението и така нататък. Но според мен по-основната причина е, че наистина все пак са искали да. Реално, по-скоро, по-големите присъединения са били за обратното на това, че може наистина да се предадат, да като го видят и да не може да се използва, да се тества атомната бомба на практика и да се види какви са поражения. Гелище. Сега, нали, това е, не е черно на бяло написано никъде, по-скоро, че това е било, нали, ако, ако питате, който е американски политик, ще каже, че причините са за да се. за да свърши войната по-бързо, но съм убеден, че тогава това е било от водещите. Едно от основните обяснения на американските власти всъщност е било, че а, на този етап бомбите са били много силно експериментални. И те по никакъв начин не са искали да ги подлагат на какъвто и да било риск, защото не се е знаело изобщо как са работят те. И затова им е трябвало абсолютно спокойствие и мисиите по хвърлянето им да протекат абсолютно безпроблемно. А когато японските знаят, че Такова оръжие може да се използва, съответно те биха използвали всичките си налични сили, за да предотвратят пускането. Да, това. макар че въпросът е, че по това време всичките налични сили на японците на практика нищо не биха могли да направят. Да, Интересно е на истината. По... лети твърде високо. Да, по те са си време... бомбардирали вече където и както си искат. Да. По това време те са нямали гориво и всъщност военновъздушните сили на Япония са излизали само в крайни случаи, а, на... когато със сигурност се е знаело, че могат да свалят някой бомбардировач или да извършат съответно някакви да. а, разузнавателни мисии. Няма ли са гориво за самолетите си по това време. А, също, между другото, друг важен аспект е, че американците се страхували, че бомбата няма гръмне. Mm. И, и е било много страх, че ще падне и няма гръмне. И японците ще си я вземат. Да и не толкова, видят. че ще си я вземат, ами по-скоро те са искали това нещо да е в тайна, за да може, ако се случи провал той да не се разгласи достатъчно бързо. В смисъл да не стане ясно, че се е случил провал. Hmm. Щяха да го обявят само ако успех. Иначе щяха да си трябват през цялото време. В крайна сметка боеприпасите не са чак толкова фундаментално различни на външен вид. Така че не е очевидно за всеки нормален японец, че тази бомба дето е паднала и се е разпраскала. Всъщност не успеше. No, да, имало е, това, е между другото, имало е 500 бомби, които на външен вид са като дебелака и са били направени с учебна цел най-вече да може екипажите да тренират пускането им, но тези бомби се пак са били големи бомби с много експлозив в тях, и те са били доста ефективни като, като, бомби. Бомби. като обикновени бомби. Да. Те са наричани так, диквени бомби, между другото, Пъмпкин бомб, и са били с взето а, а, аеродинамичните и теглови характеристики на реалната бомба. И са били използвани за такива предварителни учебни цели, които а, пилотите на самолетите трябва да се научат как да хвърлят съответно бомбата. А като първите такива даже са били пълни с бетон, те не са имали дори боеприпаси. А в последствие, при някои от следващите учебни мисии, подобни такива варианти на запалителни бомби, такива огромни, са хвърляни на японски градове като, като, като учебна цел. Между другото, бетонни бомби, освен като учебни, се използват и като бойни и ден и до ден днешен. Като целта е да поразиш просто една цел. Малка, немоционално не бронирана. Макар, че може да е бронирана кинетично, да. да. Имаше. Чел съм такива за използването им в, мисля, в Ирак, или не в Сирия. И в двете държави от американците, примерно, за да унищожат точно определена кола с вреден човек в нея. Без много странични жертви. Добре, няколко думи да кажем за самолета. Uh, самолетът, с който са хвърлени и двете бомби, както и Петко спомена Б-29, Супер Фортрес или Супер Крепост, не знам как е mm -hmm. на български, как би трябвало да се нарича. А, uh, това е бил един от най-технически напредвалите витлови самолети и бомбардировачи през Втората световна война. Ако не е направо най-напредналия, той влиза в експлоатация много късно. Юни 1944 година. Тоест, до финала на финала на войната основно се е използвал на японския фронт а, той може да лети много по-далече, по-бързо и да носи повече бомби от всеки друг бомбардировач правен тогава първият с вакуумирана, отопляема кабина за екипаж от 11 човека всички предишни бомбардировачи не са имали това екипажът е мръзнал и не му е било много комфортно на дълги мисии особено когато им се налага да летат по-високо за по-дълго време разработката на B-29 е струвала на щатите 3 милиарда долара, които по наши пари сега се равняват на около 50 милиарда. И съответно този проект по разработката на бомбардировача е бил всъщност доста по-скъп от проектът Манхатън, който е на тогавашни пари 1,9 милиарда. И всъщност това е и най-големият военен проект през цялата война. Сега Германия капитулира на 8 май, както знаем, Войната се обръща, Япония не се предава. А и тогава започват рейдове с такива самолети, като първоначалните опити на американците имат променлив и такъв спорен успех. Тъй като те хвърлят нормални боеприпаси, те падат разрушават японска инфраструктура, но отдаденото население много бързо възстановява инфраструктурата и тя започва да заработва отново. И в този момент те се чудили какво да направят и тогава а, някои от а, емигрантите в Япония, а, от Япония в щатите им обърна внимание, че повечето градове в Япония са построени от изцяло дървени колиби и повечето сгради, жилищни и така нататък са направени на основата на дърво. И затова американците взимат решението да бомбардират с запалителни бомби. Yep. И примерно 300 B-29 атакуват Токио през март 1945 година, убивайки 100 000 души и унищожавайки една четвърта от града само за 24 часа. Това е най-смъртоносният ден във Втората световна война, като в случая се използват въпросните запалителни бомби и а, почти дървеният Токио е тотално, тотално опожарен. А, смазват се по подобен начин и доста от другите големи градове. Та, още преди да е, да е завършена бомбата, в интересна на истината, а, през декември 1944 г. е основана 509-та композитна група на американските военно-въздушни сили, като първото в света подразделение за нанасяне на ядрени удари под командването на полковник Пол Тибетс Джуниор. И всъщност Пол Тибет участва много активно в един по-специфичен проект, който се нарича Silver Plate. Това е проект, който е страничен от проекта по разработка на B29 и цели да се направи специфичен модифициран модел, тунингован B29, който да е направен само за цел ядрени удари, като за целта са махнати неговите брони, а горната и долната отбранителна кула също са отстранени, с което самолетът отлеква с около 3300 кг. Освен това са сложени много по-мощни двигатели с специфични витла на Curtis Electric, които дават възможност за обратна тяга, която тогава не е била толкова разпространена, за да може самолетът бързо да намали скоростта, ако му се наложи да кацне заедно с бомбата. Всъщност излитането с бомбата е лесно, Оказва се, че да кацне с бомбата си е било сериозно предизвикателство, което е изисквал технически иновации. Това и до ден днешен е така в общия случай. Да. Много големите пътнически самолети ако излетат не могат да кацнат с, цялото си гориво. Да, по-големи самолети имат системи hmm. за изхвърляне на горивото и така. Натиск. Само една бърза скоба, а, за да придобият хората в така, усещане за огромната индустриална мощ, с която е разполагал Съединените щати тогава, като говорим за B-29, колко скъп проект е, колко голям бомбардировач е, колко впечатляващ е като инженерно постижение. В рамките на 3 години, за които той е произвеждан от 1943 до 1946 година, са произведени 3970 -та такива самолета. 4000 самолета за 3 години. Това е освен всичко останало което се произвежда между време, но да, да, в танкове. целият този период. Това е брутална индустриална а, а, сила. А, а много други самолети, нали. Да Данка, да да, е. да да да, стотици хиляди самолети са били бълвани. Четири хиляди от, от най-скъпия, най-технологически да, да. напреднал самолет, който между другото имал дори компютъризирана система за насочване на отбранителните кули. Да да. смисъл за първ път в света. Да, и той бива пенсиониран 60-те години, през 60-та да. година, продължава функционирал е близо 16 години. Нали, те се продължават да се използват съветите и такова техните варианти. Тук 4 четири, да. Те май китайците да, форо, имаха да. някакви такива. Значи само тогава, като отвори темата, за да за още няколко штрихи да внесем за военната мощ. Дори, дори на ниво втората световна. Нали? Днес, реално, ако се цялата индустрия, ако се прехвърли към военно производство, това би било още повече, но а, се бях впечатлил за фабриката на Форд в Уилоу в Съединените щати, които са произвеждали B-24 Liberator, друг бомбардировач, малко по-малък, но все пак сериозен. С 4 сигурно лиатра. има 20 000 бройки производства. Сега ще ти кажа 18 000, <laughs> да. тогава завода на Форд, който е бил дълъг над километър, са се хвалили, че произвеждат по един бомбардировач на всеки 59 минути което е до, доста, също доста. Защото не забравяме, че... И те са били на поточна Либ... линия, нали? Да, Ford, също е във кораби във... Liberty Ship, които мисля, че при 10 000 тонен кораб по един на ден са пускали. Вярно, не от, един, не от една корабостроителница, но пак. Да, чудовищно. Това е Съединените щати, които са с, тогава са с половината на сегашното население и... Ема във военен режим. режим. Да, военна а, та, освен тези модификации, а, както може да се досети, тази бомба не е била обичайните бомби и съответно е трябвало да бъде модифициран бомбения отсек като цяло, така че да може да я държи вътре, както и а, вратите, а, които се отварят, за да може да изхвърлят толкова голяма бомба. А, като Цялото нещо трябва да се направи да върши работа в оперативната обстановка, която трябва да се хвърли бомбата, което е бомба с тегло 4500 кг, т.е. те са изхождали от по-тежкия вариант на, бомбите, на бомбата, т.е. тази, която е хвърлена на фетбой и да се хвърли с скорост 420 км в час от 9000 метра това са характеристиките, които са им дадени от а, американското командване и те е трябвало да го модифицират а, въпросният бомбардировач да върши работата при това. А, използвали са в интерес на истината британски дизайн за бомбения отсек, за който е бил разработен за британски а, бомбардировач Avro Lancaster, който е трябвало да държи едни други бомби, Петко, които са били огромни бомби и те се наричат Толбой. Толбой бомбите, са британски дизайн, на инженера Вернер Уолес, които по време на Втората световна война се използват. Те са свръх големи бомби с тегло 5400 кг, а, които съответно се хвърлят от височина 5500 метра с скорост 270 км в час. Това са от групата на така наречените сейзмични бомби. Earthquake bombs. И целта на тези, нали, това, тая бомба като падне е огромна, прави кратер с диаметър 30 метра и 24 метра дълбочина. Все едно астероид е ударил, си го представи. Да. И съответно може да премине през 5 метра по силен бетон. Те бомби са направени с конкретна цел, нали, не се фърлят mm. на рандом. А, за унищожаване на трудни за събаряне цели, като например мостове, тунели, виадукти, на Хитлер, а, бункери, хангари за подводници и азовири. Hmm. А та използване е пак такава някаква а, цел. А, и, и сега това ми е много любопитна тема. Аз даже бих попитал и двама ви дали сте чули. С каква идеята тия бомби да се кръщават на някакъв си бой. Не знам, честно казвам. И аз не ужал да намеря нищо, но всъщност. Следва, очевидно, а, номенклатурата ни на атомните бомби, следва вече развита такава, щом има друга бомба, която е някакъв си малчуган. Въпросният а, висок мълчуган или толбой. Да. Сега, а, почваме с първата бомбатировка, която се извършва от легендарния самолет Енола Гей. Сега първите 16 бройки от въпросния модифициран B-29 са произведени във фабрика в Омаха, щата Небраска, като Пол Тибец лично избира еди... една от бройките за себе си. И на 9 май се Одна случва това, еми не... е, да, защото той ще пилотира, това е ясно. А, той заедно с екипажа заминават за Гуам, където извършват тренировки. А, и оттам самолета отива в базата в Тинян, който е малък остров с стратегическо значение на 2400 км от Япония. В интерес на истината, американците поемат контрола на острова само година по-рано след свирепа битка, в която от, от 8500 японски защитника оцеляват само 313. Нали, може да си, това било брутално, битката за Тияния. Тиньян е много интересна, може специално да си прочете, който се е вълнува от историята й. А, за тази година за, за тази година от превземането на острова, всъщност те правят целият остров Петко, една гигантска въздушна база. Най-голямата Въздушна база. Най-голямото военно летище през Втората световна война, а. което заема 95% от територията на острова. Само два хълма не са били подходящи да разположат писти на тях. А, сега 40 000. Човека, персонал е имал въпросното летище. изграждат огромна инфраструктура с улици, писти, под формата на Ню Йорк, между другото, и кръщават улиците по същия начин, като улици в Ню Йорк. Хм. Сега а, модифицираните, О, както казахме, извършват тренировъчни полети с тези тиквени бомби. И на 2 август получават заповед от а, за начало на бомбардировките. Мисия 13. Нали, отново се появява фаталното число 13, като целта първата цел е Хирошима. На 5 август Тибет заповядва името Енола Гей да бъде изписано от лявата страна на фюзелажа под прозореца му в чест на майка си, която се казва така. В интерес е, гад, на истината. Не знам дали я харесва. А, а, излишно е да казвам, че а, Командира му е бил бесен от цялото това нещо. Това е станало без неговото позволение. Mm. Освен това, преди това са рисували какви ли нещо роти по тия самолети, само и само да объркат вражеското разузнаване. И целта е била по никакъв начин да не личи, че някой от тия самолети е с нещо специално. Mm. И те обаче го начертават. Сега екипажа, конкретно в случая, е бил 12-членен. Uh, първия пилот, както казахме, е Тибет, втори пилот uh, Робърт Люис, който е командир на мисията. Uh, командир, uh, командир на самолета е бил Робърт Люис, командир на мисията и началник на въоръжението е Уилям Парсънс с навигатор Теодор Ван Кърк и мерач Томас Фърби. Няма да влизаме в подробности и да изборим всички, но хората потеглят на 6 август, 2.45 през нощта местно време а, около 2400 км от Хирошима се намират. Придружават ги два други B29, велики артист а, с навигационно и комуникационно обрудване и безименен самолет, който по-късно е кръстен необходимото зло. <laughs> да. Не <laughs> са А Точно така. Командират активира бомбата по време на полета. Малко известен факт. Всъщност неговия асистент влиза отдолу под бомбата и премахва така наречените arming plugs или нещо като предпазители, представи си ги. Просто американците ги било много страх. В смисъл, абсурдно е на американска територия с американци наоколо да имаш бомба, която може да гръмне. И затова те са дали специално, а, те са ги убедили, нали физиците, няма гръмна, не Обаче те, не, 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 да, да играем на сигурно. Измислете предпазител. Измислили са специален предпазител. А сега. Тъ, а... Това, Никола и до ден днешен поне по официални данни въжи. Смисъл една ядрена бойна глава се минава в готовност за да бъде взривена чак в терминалните части на полета си т.е. тръгне да пада вече от космоса. А, нали, това, което виждаме по филмите, изстрелваш ракета и в... дори в терминалната и фаза можеш да. Можеш ли дистанционно да я дезактивираш? А, не е известно. Не е известно. Би... Най-вероятно не, тъй като когато влиза в атмосферата, ще е увита от плазмена топка, която ще спира радиовълните а, uh, не може да комуникира с бомбата. Е, гати тъпът. Тоест, трябва, какво правиш, правиш, трябва да е преди навлизането и в атмосферата. Тогава трябва да вземат решение. А, uh, та, командира, както казахме, активира бомбата 30 минути преди достигането на целта. Виждат града през облаците. Том Фърби се прицелва в центъра на града и пуска бомбата от 9470 метра точно в 8 часа и 15 сутринта местно време. Радарният оператор Джейкъб Бесър който е единственият човек от екипажа, който лети на двете мисии в интересната. Следи бомбата, която пада цели 53 секунди до 600 метра височина, където се детонира. Предварително, предварителната височина, на която е преценено, че трябва да бъде детонирана, експлозията е с а, магнитуд 15 килотона. Както знаете, убива според различни данни около 100 000 души в следващите там 48 часа, а, но мигновено вероятно няколко десетки хиляди веднага. А, една трета от населението на града е това. Едва 20-30% от сградите са без поражение. А, след като Малчугана е освободен, между другото, пилотите а, репетират тази маневра, тъй като огромно тегло, което се освобождава от самолета и това мигновено променя аеродинамичните му качества, трябва едно специфично извъртане да се направи, с което се печели време, за да може самолета да се отдалечи максимално а, от а, място на пускане на бомбата, защото те не са знаели как ще подейства това. Та тъ... Тибет прави. Блестящо въпросната маневра, извежда самолета максимално далече, той е застигнат на 18 км от мястото на пускане на бомбата, от ударната и вълна, като човекът от задното уръдие а, прави снимка на гъбата над Хирошима. Никой, освен Тибец и командира на мисията и съответно а, неговият асистент, който е въоръжил бомбата, не е знал каква бомба фърлят и съответно и после, като не си говорят по пътя на връщане. В биографията си Робърт Люис разказва, че единството, което успява да каже Боже Господи, какво направихме. Mm -hmm. 12 часа след излитането си, около 3 след обята нова гей, каца в летището в Тинян. Сега, Бойко, може ти да ни разкажеш пък какво се случва на Земята. Ами трябва да отчитеме, че междуто Сутринта има въздушна тревога в Хирошима, защото виждат, не съм сигурен кой от самолетите беше, който чиято задача е да провери какво е времето. Mm -hmm. Дали става. Естествено, този самолет е един самолет, минава, отминава въздушната тревога, спира и хората съвсем спокойно спокойност и продължават с дейностите от деня. Като в последствие е забелязан вече е нова гей, който ще пуска атомната бомба, но властите решават, че няма нужда от нова въздушна тревога за един самолет. Така че хората са доста, доста неподготвени. А, какво става нали, да отчетем защо бомбата се взривява на 600 метра, тъй като това е, води до максимално, максимално голяма зона на поразяване. Ако я на повърхността на земята, ударната вълна няма да достигне толкова надалече. А, така че това е изчислено нарочно за с цел да бъде поразен. Да, ударната вълна наистина. смачква сградите също. Да, това е, това е интересно. Между другото, е, че има сгради, които са били доста близо до хипоцентъра. Нали? Но какво е хипоцентър? Значи бомбата има, тя се взривява някаква случайна, точно точката под тази. Взривяването на бомбата на земната повърхност е хипоцентър, нали? хипоподцентър, Както земетресенията, които стават под, под земята, пък имат епицентър, който mm -hmm. е на повърхността. Така. А, някои, между другото, някои сгради доста близо до хипоцентъра, които са направени от железопетон, оцеляват доста добре запазени. А, за разлика от повечето сгради, които са, както казахме, от дърво, хартия и такива меки материали. А, това, което става. Огромно количество хора, които са, да кажем, в няколко стотин метра до, може би, колко километър от бомбата, биват а, изгорени на място и а, изпепелени. А, интересно е, че в последствие върху някой, където има отухлени стени пред тях хора са останали, само сенките на хората са отбелязани, а самите хора са изгорени и изчезнали. Вече в... А... По-далечните зони десетки хиляди хора получават а, много сериозни изгаряния. А, също така хората са ранени от са летящи отломки, убити от те, летящи отломки. Тоест, имаме от начало много ярка светлина, изгаряща топлина, които изпепеляват много хора и правят пожари. И в последствие ударната вълна, която убива също много хора, къде е директно, къде е по-скоро с това, че са затрупани под сградите, че са ударени от отломки. И имаме радиацията. Много хора също получават смъртоносна доза радиация веднага, но трябва да отбележим, че все пак както частите от самата бомба, така и различни с с, пепел от земята. Впоследствие падат на земята под формата на черен дъжд, радиоактивен, който допълнително облъчва хората. Аз съм извадил доста, доста разкази на очевидци. Мога да ви прочета няколко от тях. Тъй като ние си казваме някакви числа 70 000 100 000, но това е просто число. За всяка една единица от тези 70 000, 100 хиляди стои човешко същество, което е загинало. В повечето от тях или пострадали. Нали, окей, имаме 100 хиляди загинали, имаме още огромно количество а, загинали. А, и повечето, повечето от тези човешки същества така и не успяват да разкажат своята история, както във всяка война. Трябва да отбележим, че изявяването на бомбата, са убити около 90% от лекарите и медицинските сестри и са разрушени болниците в Хирошима, Тоест, за оцелелите е много трудно да бъдат положени някакви адекватни грижи. Въпреки това, все пак армията, успя да се организира, да направят евакуационни пунктове, но гриж... и самите хора. И самите, и самите хора, да, но грижата е далече от оптимална, която те могат да получат първата история, която ще ви а, прочета е на Акихиро Такахаши, който е на 14 години в деня на бомбардировката и се намира на около 1,4 км от хипоцентъра на бомбата. Сравнително добре, далечко е. Така е. Трябва да бележим, че а, тези бомби всъщност са много слаби по съвременните стандарти. Съвременните ядрени оръжия са десетки и стотици пъти по-мощни. Той казва, жегата беше страхотно, имах чувство, че цялото ми тяло гори. За горящото ми тяло студената вода на реката беше ценна като съкровище. След като излязох от реката, тръгнах покрай железопътната линия към дома си. По пътя срещнах моят приятел Токоджи Рухата. Чудех се защо стъпалата на краката му са така силно огорели. Беше много странно да изгориш там, но това беше фактът. Стъпалата му се а, белеха и червения мускул отдолу се виждаше. Други самият аз бях ужасно изгорен и не можех да се прибъра вкъщи без да, това да ме измъчва ужасно. Накарах Такоджиро да пълзи с помощта на ръцете и коленете си на четири крака. След това го накарах да стои като аз го подкрепях. И така се затътрихме към дома, повтаряйки двата метода на почиване. А, по едно време, докато си почивахме, заварих брата на дядо ми и съпругата му да идват към нас. Това беше напълно случайно но ми напомня за поговорката за срещата на Буда в Ада. Срещата с близките ми тогава беше точно такава. Те изглеждаха като Буда, който се скита из живия ад. Ам... втората история, която ще прочета е на Ейко Талка. Това е жена на 21 години тогава, която е била един от около 100 пътници в един трамвай, който бил доста близо на 750 метра от хипоцентъра. Тя пътува с едногодишния си син в трамвая. Казва следното: Когато бяхме близо до Хачобори и тъй като държах малкия си син на ръце, една млада жена ми каза, че слиза и ми предложи да взема нейното място. Тъкмо си сменяхме местата, когато се появи странна миризма и звук. Изведнъж стана тъмно и преди да се усетя, бях изкочила навън. Държах сина си здраво и го погледнах отгоре. Той стоеше до прозореца и мисля, че парчетата стъкло бяха пробили главата му. Лицето му беше страшно заради кръста, която течеше от главата му. Но той погледна лицето ми и се усмихна. Усмивката му остана завинаги в паметта ми. Той не разбра какво се е случило. Гледаше ме и се усмихваше на моето лице, което също бе цялото окървавено. Имах много мляко, което той изпи през целия ден. Мисля, че детето ми измука е отровата направо от тялото ми. И скоро след това умря. Да, мисля, че той умря заради мен. А... Мога да ви избера още някои, Имам още доста истории. Недей. Добре. А, има и по-лоши. Но пак, а, пак казвам, наистина, когато, а, когато четем за тези неща, те са някакси много стерилни и далече от нас. А пък а, войната си има хиляди измъчени лица. Трябва, Трябва да кажем, че едно от нещата, които е влушило доста е ситуацията с ефектите от радиацията, е факта, че а, всич, а, гу, огромна част от населението Хир, на Хирошима е засегнато от а, тежки изгаряния по повърхността на кожата си или пък прерязвания. Изобщо нарушаването на целостта на кожата като бариера а, понижава значително леталната доза на необходима радиация. 10 до 100 пъти. Така че огромна част от хората там са нямали шанс. Доброволните отряди, които са били организирани от армията а, и от а, общината съответно на Хирошима, са били доста безпомощни и, и много от лекарите са изпадали в това състояние, в което са изпадат сега, изпадаха сега лекарите по време на COVID. Те са били абсолютно безсилни. В смисъл, ние, те казват, ние правихме всичко за хората, те умираха. Идват хора с леки наранявания но нещо им става и умират. Тогава не се е знало защо се случва така. В смисъл, те са правили всичко, което е било по силите им, но хората, една огромна част от хората са умрели без възможност да им бъде оказана помощ. Сега, втората бомбардировка, втория самолет се казва Бокскар. Той носи дебеланкото. Бокскар ще рече колата на Бок. Така е, била кръст, такъв, така е бил кръстен самолет. Бокс с К. Да. Бо... <сък> <сък> Бокс с К. Бокс с колата на Бокс ще, да бъде доста тегло. но името на самолета всъщност се шега с Фредрик Бок, който е първоначалният командир на базата в а, Тинян. Като това е всъщност плутониевата бомба, която е хвърлена на Газаки. Тя се хвърля три дена по-късно, на 9 август а, два дни по-рано от планираното е хвърлена бомбата заради лоша прогноза на времето. В смисъл трябва е да бъде хвърлена на 11, обаче са изтеглили два дни по-рано, защото метеорологията показва, че няма да има добри условия за 11 и са избързали с мисията. Сега, тази мисия не е била толкова успешна. В смисъл, по принцип, Хирошима пред съответно и пред американските нация и пред командването на щатите е обявена като тотален пълен успех. При Хирошин, при Нагазаки нещата не стоят точно така. Сега, самолета Кар е, се придружава от два други самолета. Отново велики артист и един нов самолет, който се казва Петко Голямата Смрат Екипажът е бил оригиналният екипаж на велики артист, който обаче е качен в друг самолет, не техния. И причина за това е отново това изтегляне на мисията с два дни по-рано, тъй като спомняте си велики артист в, предишни, в предишната бомбардировка извършва важна роля като комуникационен и навигационен хъб и той е бил натоварен с това оборудване. за да участва в мисията като основен бомбардировач, това цялото оборудване трябва да се свали да се преобрудва и да се качи на бомбата. Mm. Това цялото нещо ще отнеме твърде много време, затова те решават просто да го направят в нов самолет, а екипажа го качат на другия самолет. Самолетът се пилотира от майор Чарлз Суини. А, има много сериозни проблеми. Мисията още преди излитането инженера открива, че една от горивните помпи на самолета не работи. Просто е повредена. И не могат да използват заради липсата на тази помпа 2400 литра гориво в резервния резервуар. Но трябва да ги носят, защото не могат да ги източат. Помпата не работи. И съответно нямат време да вадят гориво или да местят бомбата и тръгват така. А, губят още гориво заради лошо време по пътя, което налага да летят на по-голяма височина от а, оптималната. А, и трябва, тъй като всеки от тези самолети лети самостоятелно, имат място, където се срещат близо до Япония, до японския бряг. И там един от самолетите, голямата смрад, закъснява много и в крайна сметка така и не се появява. И те, докато го чакат, се въртят там и губят още гориво. Сега, едно Гей, а, която също участва и в тази мисия, този самолет се пилотира от друг друг пилот, друг екипаж а, и служи като метеорологичен разузнавач а, над първата цел Кокура. И времето било супер. Да. А, обаче заради това забавене докато чакат голямата смрад, а, съответно самолета с бомбата тръгва по-късно и докато стигне всичко се е покрило с облаци. Ама какви облаци, Петко? Не метеорологични. дим. Хм дим от тежките бомбардировки над град Яхата, който се намира близо до Кокура, който е бомбардиран предходният ден от 224 Б-29 с запалителни бомби и е изгорял напълно. И всъщност... Да, това е важно да не се забравя, че докато тече историята на Хирошима и Нагасаки, всъщност... Още хора умират на всяка... не спира да гори, да. Три неуспешни прелитания прави самолета над Кокура. Виждате какъв... И, и в крайна сметка а, след един час прекаран в а, въздушното пространство на този град а, и въздушната отбрана на Кокура се активира. Почват да летат самолети и съответно тези имат решение да тръгнат към втората цел. Виждаш какъв огромен късмет за този град. А, сега нямат гориво и им се налага да летят по-бавно. Там, когато пристигат над Нагазаки, заварват пак облаци. Няма вече гориво. Какво ще правят? Решават да хвърлят бомбата с радарно насочване. А, но дубка така и не се отваря в облаците. Нали? Те решават, че ще я хвърляме по радар. И тъкмо, когато вече горе-долу са преценили къде би трябвало да е центъра на града. Намират дубка, която се отваря в облаците. Просто достатъчна, за да се види нещо от града. Те нямат много време за губене. 10.58 пускат бомбата. 43 секунди по-късно, на 500 метра височина, се взривява 21-килотоновия Фетмен а... Шишкавелкото или както там го наричаме. 44% от града е разрушен а, като всъщност бомбата пада на 2,4 км в страни от първоначалната цел. Мисля, просто те няма ли са време, не може ли са да преценят, хвърляме и си тръгваме, защото ще умрем. Хвърляли се с огромно изкривяване и всъщност голяма част от града е била защитена, т.е. щетите са ще ли да бъдат огромни, ако е паднала там, където е било замислено а, uh, но близките хълмове поемат част от ударната вълна и защитават градовете зад тях. Uh, остатъка от града зад тях. И Съответно обаче мисията си изпълва целите, като двата завода на Мицубиши са тотално разрушени. 35 000 убити, 60 000 ранени в момента на падането на бомбата. Uh, но драмата за колата на Бог продължава. Те нямат гориво и тръгват към, нямат гориво да стигнат дори към до резервното си летище. Им казват да тръгнат към окинава, която тогава, е, все още, тогава вече е под контрола на щатите. А, там кръжат 20 минути докато чакат разрешение за кацане и накрая решават да кацат въпреки всичко. А, единият двигател загасва по време на спускането. Активират флерове отстрани казват, за да покажат на всички, че кацането ще бъде аварийно. А, съответно. Спускат се много по-бързо, отколкото е предвидено да се каца по принцип и сигнализират на пистата, че дет се вика мамата си Джаз. При контакта с пистата самолета залитва в страни и тръгва към паркирани наблизо няколко десетки други самолета, но пилота успява на време да върне самолета по правилната траектория на пистата. Накрая на пистата самолета, пилота му се налага да направи брутална маневра, която по принцип не се практикува, но се знае, че е възможна аварийна маневра, която представлява рязък за война 90 градуса в края на пистата, за да не излезе от пистата. Съответно, 20 секунди след тази маневра, втория двигател загасва. А, накрая едва не им стига горивото, дете се вика. Бе, Син, на мен ми е трудно да им симпатизирам, ако трябва да съм честен в момента с Китай. В същия ден при на бомбата се обявява война на Япония и армията на съветите навлиза в Манджурия, като на 15 август обращение към нацията император Хирохита обявява че Япония се предава. Сега а, да се върнем на Нагазаки. Имаш ли нещо за Нагазаки? Ами, една е, история ще ви прочета. Не е прекалено зловеща. Естествено, отколко това е възможно, но все пак. А, историята е на Сацико Мацио. Американски бомбардировачи Б-29, тук е една скоба, че по това време японско население вече добре е разграничавало различните бомбардировачи и ги е включително по звук. Американски бомбардировачи Б-29 хвърлиха листовки в целия град, предупреждавайки ни, че Нагасаки ще се срине в пепел на 8 август. Листовките бяха конфискувани незабавно от армията. Баща ми по някакъв начин се здоби с една и повярва на това, което пишеше. Той бе построил малка колиба край планината Ива Ясан, за да се скрием в нея. Ние се качихме та... и престояхме там на 7 и 8 август. Пътеката до колибата беше неравна и стръмна. С а, малките деца и възрастните хора, с които бяхме, това беше труден преход. На 9 август сутринта майка ми и Леля ми решиха да се върнат в къщи. Баща ми настоята е да се върнат в бараката. САЩ изостават с един ден, не помниш ли? Когато те се противопо... противопоставиха, той много се разстрои и отиде на работа. Ние размислихме и решихме все пак да остане в бараката още един ден. Това беше определящ момент за нас. В 11.02 атомната бомба бе хвърлена. Семейството ни, поне тези, които бяхме в колибата, оцеляхме. По-късно успяхме да се съберем с баща ми. Скоро след това обаче той се разболя от диария, разви висока температура. Косата му започна да пада и кожата му образува тъмни петна. Баща ми почина, страдайки много на 28 август. Ако не беше баща ми, може би щяхме да получим тежки изгаряния, като леле от око, или да сме изчезнали като от суши, или да сме заровани под къщата и бавно да изгорим до смърт. 50 години по-късно сънувам баща ми за първ път след смъртта му. Беше облечен с кимоно и се усмихваше съвсем леко. Въпреки, че не си разменихме думи, в този момент знаех, че той е в безопасност на небето. Да, всъщност тази история е доста мрачна, може би бях решил, че не е мрачна на фона на някои от останалите, където са още по-дле. Но, да. Знае ли си, Гордо, колко човека са умрели при двете бомбардировки и общо? А, не, не се знае, тъй като в това военно време не е имало достоверни статистики, записи на колко хора има в градовете. Напрекъсто някакви хора са се местили от едно място на друго, били са мобилизирани, демобилизирани и така нататък. М оценките са, които на мен ми изглеждат също, има различни оценки, но тези, които ми изглеждат на мен реалистични са между 100 и 200 хиляди. То между другото за цялата въздушна кампания на щатите над Япония, Даните също са много противоречиви и доста, доста варират, но в така, горната, горната граница горното число, около 900 000 души общо са били убити mm -hmm. при бомбардировките. Съответно няколко милиона ранени и близо 9 милиона души са останали без дом. Mm -hmm. Може би си мисля, че трябва да кажем и за Хибакуша. Което е думата, с която японците наричат оцелелите след атомните бомбардировки, За съжаление, всъщност те се радват в кавички на стигма и на пренебрежително отношение от останалата част от обществото, тъй като хората се притесняват, че те са по някакъв начин заразени от Покълнати. радиацията. Окей, okay, да, че са твърде увредени от радиацията, че не трябва да бъдат взимани на работа, защото нещо им е сбъркано. Със сигурност съм гледал и такива разкази на хора, Примерно един мъж искаше да се ожени за момичето, с което се обичат, но родителите, и като знаят, че той е оцелял от бомбардировките, са много категорично против. Има от него, мисля, че години, и за да ги склони все пак, че той е нормален. Да, това е непосредствено и... след бомбардировките се ползва с така. Стигна, доколкото знам, в момента се ползват с уважение. И да, естествено, пръсени, да. те са останали доста малко, макар че твърди, че има още все пак 100 000 души, които са, имат такъв статус, които вероятно са били малки деца тогава куше. А Да, и а, науката казва, че всъщност няма. Децата на хора изложени на радиация не са с по-голяма степен а, в риск да, бъдат, да се родят с някакви генетични увреждания, отколкото на който иде, Което, между другото, се потвърждава и от също доста по-големите данни, които имаме от а, хора, които са били лекувани слъчетерапия от рак, че. И последствие има деца, че риска децата им да са увредени не е по-голям, отколкото да. средния за популация. А ти в предварителния разговор беше, беше споменал за разни чудотворни спасявания, нали? А, да, а, има разказ, бях разказа, бях извадил разказа на, на, няма да ви го чета, защото е доста мрачен, на едно момиче, което се намира на 300 метра от а, експлозията, от, не от експлозията, от м хипоцентъра което оцелява, в, тя е в някаква банка, но въпреки, че тя оцелява в банката и не оцелява лесно, тъй като и там всичко се запалва, температурата е невероятна и така нататък. Тя наблюдава хората на улицата как изгарят митноведно или пък някой от тях в, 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 близо до входа на банката, постепенно също, доста ужасно. А, най, човекът, който е оцелял, е бил най-близо до хипоцентъра, на 170 метра от хипоцентъра, той е бил в мазето на масивна сграда. Хм. Може би най-известният оцелял а, от бомбардировките на Хирошима и Нагасаки е небезизвестният вероятно, за някои афишонади по темата Цотомо и Магучи. Uh -huh. Ние Цотомо сме го споменавали и преди, по време на бомбардировките той е на 29 години, пада бомбата над Хирошима, той решава да избяга от града, оцелява тази бомбардировка и къде се премества според вас в град Нагасаки, uh -huh. оцелява и втората бомбардировка. А, като говорим за чудотворно спасяване. Да. Почва да от това, не, няма къде. Кой знае какво си е казал? Да. да давайте, давайте. Вече, вече да. Да. се. естествено, да. с черен хумор. Но... Добре, какво научихме от това нещо? И да, според мен научихме, че първо това е, както каза и Бойко в началото, това е тема, която не бива да се Пренебрегва. Сега ние като така, колективно срещаме доста сериозни предизвикателства като цивилизация и понякога темата за ядрените оръжия остава на, на заден план. Освен ако не излезе някой филм или пък нещо не се нагнети някакво напрежение, или пък човек като Доналд Тръмп не се приближи до куфарчето, тогава почваме да се сещаме за това. Но всъщност по непосредствена заплаха за човечеството в момента от ядрените оръжия, според мен, няма. В смисъл буквално за няколко десетки. Минути може да се разгърне тотален апокалипсис, който да унищожи всичко, вся и все. Да, ма ние то рок, може би, може би сме си го взели. В смисъл, от тогава не е имало. Да, не, но... не, не сме ги използвали. Някакси това е до голяма степен вече последни, последната да, това е, инстанция. Нали? Това, е табу, това е табу. Последната възможна стъпка. И аз не съм сигурен, че дори на планетата има хора, които. На ръководни позиции, mm. които да имат е, необходимия кораж. Да, но Историята познава няколко случая, на които едва ли не заради Билон късмет отход. заради късмет сме се а. отървали не заради нещо друго. Самото им присъствие, самото им съществуване е опасност сама, сама по себе си. Mm -hmm. А иначе като казваш, взели сме си урока, не съм много обеден. Аз не виждам протести за забраняване на ядрените оръжия, не виждам публични дискусии, а, а, цели... всякакви разговори за а, цели намаляване наци... на. Нали, искат да имат. Точно така, да, всъщност наблюдаваме точно обратния процес. А, и, а, и така, но това. Това е нещо стандартно, според мен. Колкото повече се отдалечаваме от някакви конкретни исторически събития, колкото по-малко хора имаме, които са ги преживели тези събития, вече, доколкото знам, ветерани от Първата световна почти няма. Ето това... Или няма? Даже мисля, че да, за... Вече, да, до да. тук бяха, вече няма жив човек, който да е живял Първата световна. война. И то, то това води до логичния въпрос. Трябва ли ни свежа демонстрация, за да си спомним. Ох, от... съкън. Да, между другото, има, има такава концепция, че малките, малките, малките катастрофи пречат да настане голяма катастрофа. Mm. Това е много, нали, не казвам със сигурност, че трябва да се използва. Само така искам един штрих лек да хвърля за чеговид към другата ми любима тема, как ще загине човечеството. Е, някой беше успял да пита чат GPT, ти ако искаше да убиеш човечеството, какво би направил, той би казал, бих взел контрол на ядрените оръжия. Това беше хипоне и той няма да ти отговори директно mm -hmm. на този въпрос, така, а, а, какво би било, ако е така? Да, така, да, така. да, да. Еми точно така, да. да. Не ме очудва. Ти никога какво научи на изпроводяк за финал? А за мен най-впечатляващото беше съдбата на града Кокура който след толкова перипети и така нататък, в крайна сметка се спаси. А, той има някакво много особено име. Вече не се казва Кокура в наши дни. Се казва Кита Кюшо. Mm -hmm. Мисля, че това е съвременното име, като той е огромен град. Сега е такъв мегаполис. Да. С доста сателитни градове, които са обединили в един още по-голям град. Да, което се е случило между другото и с Нагасаки, доколкото разбирам при да. възстановяването му. Ами, чудесно момчета, разговор необходим, макар и мрачен и на моменти доста, доста тъжен. Аз ви благодаря за тая тема, наистина. Е... Много, много интересна както видяхме, актуална все още, посъбудиха се малко нещата по край А, нека всички продължим да мислим по този въпрос. Приятели да не забравяме всъщност, че в мазето има нещо много страшно и че нашата цивилизация седи върху а, съвсем не. А, съвсем реално така буре с Барут. Еми това е, приятели. Ако искате да слушате и да, да продължавате да получавате такива спешъл подкасти, които сме ви подготвили, Бойко е чест гост на тях, така че ако сте му личен фен, това е още един стимул да разкажете за нашата патрона програма на ваши приятели, на ваши близки или да драснете във Facebook. Може да продължите да ни подкрепяте в сайта patreon.com на клона черта ratio.bg Благодаря ви, че слушахте. Благодаря ви и на вас, момчета. И до следващия път. Скоро. Чао, чао.